Три неща за тестото, които биха ти помогнали, когато правиш квасен хляб. Номер 1. Температурата е по-важна от времето за втасване. Цитат: "Остави го за 4 часа" не значи нищо, ако в стаята е 28 градуса. Тестото ще ферментира по-бързо, ще изгуби структура и вкус. Измервай температурата на тестото. Тя е твоят показател за правилна работа. Номер 2. Оформянето е последният шанс да дадеш посока. Тук не просто завиваш тестото, а създаваш напрежение, което ще държи форма при печене. Ако го направиш правилно, хлябът ще се отвори като цвете. Ако не, ще се разлее като палачинка. Номер 3. Тестото има памет и тя се проявява при оформяне. Ако го оставиш да почива твърде дълго, след последното сгъване, ще загуби напрежение. Ако го оформиш твърде рано, ще се съпротивлява. Идеалният момент е когато тестото отговаря еластично, но податливо.